Ja mu se otvorio. Kako? Tako, ej! Svali ste kot? Ajde, daj! Bravo! Eno, korak početi imamo nauta. Ja pa ne da, čovjek mi pohvali da je ovo. Ne tako... Ti ga ugariraš tam na starta. Lep! Daj, tukaj! Boško! Ja se kачim to samo raz. Daj, skарaj se mora. A to je prikopane? Da, prikopal. Še upuste! Малко, има ли масло? А то не мога му разбере скоро, защото предавките са му някакви страни. Има ли масло? Като на Биена, май. Давай! Биена, логия направо. Един е права бръзна и Се развръчат по лъски. Тежък джип така, закумили са вече на върха. Край до тама! Назад и по-добре. Това е следващо. Светли.